много зле в теб. Ало, снеми магазина. Ало, Хвалял всичко, здравейте. Казвам се Мирослав Георгиев. От 14 години съм в Израел. Всичко е нормално в момента за войната. Говоря, всичко е напрежение в момента. Най-лошото е за децата. Чувства се просто напрежение. Къде се крият децата? Къде се крият? В мамалите, имаме на убежища долу. Къде се крият? Но остава едно голямо напрежение, което не е прямо за всичко. Купуват ли хора? Не. Хората купуват работата пърна на половина, по принцип. Избягват да излизат хора, защото ги е страх. Заминаха ли за България? Не разбрах? Заминаха ли за България? Заминаха много хора познавам, които избягаха за България, просто поради такива причини. Ето в момента даже може да се вижда телевизора, които сте видите приятели. Отдава. За седерка, да. Да. Какво мисля за войната? По-хубаво не ме питай. Така ли? Какво се е случило? Какво имам да ти кажам за войната? Как се справяте с... Страшно нещо, нали така? Да. Няма какво да правят за това. Ужас. Другата изчезна съвсем. Вече ме снимаш? Не, да, сега. Как се казваш? Казвам се Хилда и аз съм в Израел от 88 година. Колко войни си карала тук? 90-та година беше войната в Залива и после не знам колко други още, да не говорим за пигуимите, Да. За атентатите. Атентатите, които бяха много. Може да се каже, че е вечно в напрежение се живее в Израел, но не съжалявам, че съм тук, въпреки всичко. Ходиш ли се криеш от скриваш? Кажи ми, тя си въпросите. Така, в скривалищата успяваш ли да стигнеш? Ето тук имаш и често пъти пациенти, ти си зъболекар. Да, тук имаме една стаечка, дето няма стъкла и там се крием. Но иначе в къщи имаме нова къща, в която има специално скривалище, което е специално построена стая като скривалище. С желязна врата, желязен прозорец, специално стъкло, всичко е специално. Не можем да се оплачем и ние изцяло разчитаме на войската и на правителството, защото се прави изключително много за чувството на сигурност на гражданите. Така че ние изцяло разчитаме на държавата, на правителството, на всичко, което правят за нас, и това не е никак малко, това е нещо невероятно, имайки предвид с всичко това, което имаме, с тази организация, терористична организация, която се преборваме. Нашата държава прави чудеса, не знам как се приема в света, но ние, които сме тук и сме дошли от други държави, свалям шапка на правителството на Израел и на войската. Цялата съм в тръпки. Защото това е една държава с един много силен и борбен дух. И всичките следим, непрекъснато сме пред екраните и чакаме да свърши войната, защото никой не иска да вижда убитите деца там в Аза. Никой не се радва на всичко това. Докато те като хвърлят тяхните ракети, те се стараят да предизвикат някакви разрушения и убийства на много хора наведнъж. А ние точно обратното, ние гледаме да предотвратим изхвърлянето на ракетите и да не унищожим населението там. Това е най-гъсто населената територия в целия свят. И как се работи така хирургично с пинцета, не знам. Това е най-трудната задача. Не знам дали друга
войска в целия свят се е преборила с такива тежки обстоятелства и с тези пещери, дето се копае, дето изведнъж се излиза пред кибуцимите. Това е нещо невероятно. Аз свалям шапка на войската. Това са нещо... Тръпки ме побида само като говоря. И как да ни събориш срещу тази такава организация, която се стреми да те унищожи? Как? Какво да... Никой не си подбира съседите. Имаме и такива съседи, с които трудно се живее. Какво да правим? Представете си, имате един съсед, който непрекъснато ти прави пакости, ти хвърли и ти чупи стъклото. Трябва да го поправиш, докато един момент той иска да ти хвърли нещо повече, да ти запали къща, да останеш без нищо и да ти унищожи семейството. Сега нещо трябва да се направи. И тук е същата работа. Какво да правиш? Така че ние сме принудени. Аз свалям шапка на Биби Нетаняху, който не искаше да влезе в тази война и беше готов на примирие, стига да се съгласят от срещната страна, но няма с кой да се говори. За съжаление, ние се въвлякахме в тази война. Сега, аз не разбирам от политика, само мога да разбера като граждани на нашата държава, на Израел, че ние нямахме изход. Трябваше да влезем в тази война. Няма изход, за съжаление. За голямо съжаление и за нашите жертви, и за многото жертви, които падат там. Обаче, ако не беше нашата войска обучена и беше толкова хуманна, щяха да бъдат жертвите много повече. Аз чух един палестинец, който го интервюираха по радиото и който каза, да, те ни изпращат флаери и не предупреждават, че ще бомбардират еди коя си къща, но те го правят и ни дават само 5-10 минути да се скрием. Защо не го направят да ни дадат 2 часа? Първо то се предупреждава един ден преди това да се изтеглят и после им хвърлят специална бомба, която колкото да ги размърда малко, не е нещо, което да я унищожи и след това действат. Сега война. Алагер, como лагер, нахон. За война, това е война, няма как. Не можем да бъдем от това по-хуманитарни, защото и нашите войничета струват много. Тук много майки ще проплачат, за съжаление. Жалко за всичко това, жалко.